измислей правила. Здравейте, познахте кой е нашият го днес. Изключителната, любимата българска певица Лили Иванова. В днешния ден, в който е отреден за пост, за молитва и за някакъв вид равносметка, аз реших, че най-малкото, което мога да направя за вас, нашата публика, е да приготви едно духовно празненство, като поканя Лили Иванова. Здравейте, Лили. Добър вечер. Добър вечер. Благодаря много за тази покана, защото тя е много специална за мен, именно в този ден да бъда поканена в твоето прекрасно предаване. Благодаря ти, че дойде. Благодаря ти от името на зрителите на Четири очи, защото знам, че това ще бъде едно от любимите им предавания. Както впрочем и на мен, забелязала съм, че понякога има връзка между това, което на мен ми харесва, и на зрителите. Много често е така. Но да започна с въпросите, защото предполагам, досещаш се колко много въпроси има към теб винаги. Вярваш ли, Лили, в справедливостта? Абе, като гледам какво се случва, много не ми се иска да вярвам, но все пак трябва да вярваме в справедливостта. Тя трябва да възтържествува. И мисля, че рано или късно, някой път, за съжаление, е късно, но тя възтържествува. Така мисля. Това е от твой личен опит, така ли? Макар и късно? Да, точно така. Има я. Сега, разбира се, ще имаме много други въпроси, но за съжаление, наистина за съжаление, почти всяка българска Коледа напоследък се е белязана с нещо по-трагично, нещо по-драматично. И тази Коледа няма да имаме пълен вкус на радост и на щастие. Не само заради катастрофата, която се случи в Бяла, но и заради препотвърдените преди няколко дни смъртни присъди на българските медицински сестри там. Аз използвам да ти задам този въпрос не само като гражданин, като човек, който вероятно също е преживял този ужасен вторник, но и като медицинска сестра. Ти вярваш ли, че е възможно българска медицинска сестра да зарази с ПИН нарочно 400 дечица? Абсурд. Не само за българска медицинска сестра. Изобщо това е абсурдно. И аз съм абсолютно съпричастна към съдбата на нашите медици и вярвам само в тяхната истина. А тя е, че те са невинни. И мисля, че всички ние трябва да се прибориме с тази присъда. Това не е честно. Това е жестоко. Прекалено жестоко. Прекалено жестоко. И знам, че го казваш като човек наскоро четал за теб, даже в някаква медия, че ти си човек, който е спасявал живот, докато си работила като медицинска сестра. Ценен е живота, нали? Човек не може да си позволи да го... Не бих казала, не бих се закичила, че съм спасявала човешки живот в никакъв случай. Ако някъде е писано, то е може би преувеличено, защото лекарите са тези, които спасяват човешкият живот. Но може би съм помогнала с моите грижи, с моето отношение. И мисля, че това е задължение на всеки човек. Добре, а ти вярваш ли в съдбата, в знаците? Сега аз напоследък питах и другите ми гости, откакто се случи тази ужасна катастрофа в Бяла. Защо така се на нас не се случва на българите? Между другото, не знам дали си спомняш, че на Великден те успяха да първата смъртна присъда да сложат на медицинските ни сестри. Сега около Коледа, малко преди Коледа, я препотвърдиха. Помниш и Индиго. И също много мъка бележи нашите празници напоследък. Дали това не е някакъв знак за нашите си бесове? Дали това не е знак малко да се замислим и да се огледаме? Или ти не вярваш, че може да има такива съдбовни знаци? Вярвам. И смятам, че всеки българин, всеки човек трябва да стане много добър. Не по-добър, защото той не всички са добри. Напротив, станахме лоши. Просто трябва да станем много добри и да правиме само добрини. Може би това е едно отмъщение, не знам как ще прозвучи, от небето, за това, че много от българите са просто са безбожници, те не вярват в нищо, те искат само да грабят, да печелят.
Това ги интересува. Това е моето мнение напоследък. Всички се интересуват само от това. Какво ще накрая? Това ли е важно днеска? Какво толкова ще ядеме? Непременно не трябва да... И колко можем да изядеме днеска? Например, аз не съм човек, който ходи всеки ден на църква да се моли и да пали свещи в никакъв случай. Но аз имам своя Бог и го нося в своето сърце, в своята душа. Аз самата искам да дам... да разкажа един случай за самата мен. Допреди 97-ма година аз просто така пеех си, живеех си, пътувах си, но след това по някакъв начин нещо стана, някакви събития може би се случиха в личен план или така някой ми разказваше истории. И аз от тогава се набелязах няколко семейства, няколко души, на които аз помагам до ден днешен. Нали? Аз не разказвам тези неща. Не съм длъжна да помагам. Ето има една приказка. Никой не е длъжен на никого. Но е въпрос на избор. Но е въпрос да, на избор. И когато започнах да помагам, макар и с малко, защото аз не съм нито милионерка, нито имам фирма, нито имам някакви магазини, откъдето да мога да печела някакви пари. Но това, което получавам, нали, за пеенето си, аз реших да отделям една малка сума. Тя е много малка, но за тези хора никак не е малка. И забелязах, че като започна да го правя, някакъв товар се смъкна от гърба ми, независимо, че аз не съм причина за тези хора по този начин да живеят. Но аз го направих. Правя го до ден днешен. И не съжалявам. И откато го правя, аз се чувствам невероятно природена. Чувствам се, просто хвърча. И знам, че всичко, с което се захвана, аз ще го направя. Именно за това, защото аз съм добра. Аз съм направила една добрина на няколко души. Не мога да помогна на цяла България. Аз получавам много писма, но съжалявам, но не мога на всички да помогна. Нали? Бих искала. Ако има фабрика за пари, ще раздавам всеки ден. Но нямам. И така, че аз се чувствам страшно щастлива от този факт, който аз просто сама го изнамерих. Сама го чувствах. Хората са ми благодарни. Ти си ги избрах хората. Аз си ги избрах, защото около мен имаше хора, които знаех, че живеят доста така бедно. Имаше едно семейство, което много ме разочарова и аз малко се развалих отношението, защото... Защо? Защото аз помагах на въздържните, а младите, които седят без работа и го използват. И напоследък казах, че те трябва да започнат да работят също. Сега... Мисля, че в България не можем да кажем, че има безработица. Аз бих казала, има мързел. Това е моето определение. И гледах много скоро един филм, от средата го гледах, защото не знаех, че има такъв филм, документален по телевизията, по една телевизия, който ме потресе. България има невероятен глад и нищета. Невероятно. Има ли? Има. И за тези хора трябва все пак някой да се погрижи. Това е в селата хората. Аз не мога да свърша цялата работа. Не може. Един човек не може. Един човек не може. И смятам, че когато има така се зададе някакъв празник, Велик ден или Коледа, всички ние се мобилизираме, дайте да събираме пари за това, за това. Ами дайте да ги събираме всеки месец или всеки три месеца да събираме тия пари. Какво значи това? Един лев всеки да позвани по телефона и да даде. Един лев нищо не е. Защо не го правим всеки път, всеки ден? Ти си абсолютно права. Знаеш ли аз върху какво мислих наскоро? Хората не са гладни, извинявай, само нищо, да. На Коледа. И те нямат нужда от шоколадчета, децата, само на Коля. Те имат нужда от шоколадчето всеки ден. Това е. Това е за мен лицемерие. Аз помагам всеки месец. Всеки Божи месец. Това е.
Аз по същия начин си мисля като теб, защото знаеш ли колко малко хора знаят и колко малко е рекламирано, например, че има един фонд, който, слава Богу, е под покровителството на държавата, на Министерството на здравеопазването, за болните дечица, които, на които не може да бъде помогнато тук у нас. Нямаме средства, възможности или специалисти, апаратура. Навън. Знаеш, този фонд съществува. И не можеш да си представиш, аз съм правила сметка, ако не по едно левче, по 50 стотинки, всеки мед, няма нужда на Коледа, по 50 стотинки всеки от нас в този фонд, точно, ако внася пари, аз почти съм изчислила, че ние няма да имаме нито едно болно детенце, което да не можем да изпратим в... И нека всеки ден да го правиме. И защо никой не популяризира това? Аз просто се очудвам. Не знам, аз също се очудвам. Можем да направим... Ако си склонна... Склонна ето съм. То, аз понеже се страхувам от разни частни фирми, разни частни... Не, аз също. Този фонд поне знам, че под покровителството на държавата и знам, че до там греха не може да стигне. Не, не може. Във властта, че и от... че на болните дечица да посегнат. Чак до там. Да направим така, че по 50 стотинки да влагаме. Аз съм съгласна. Всички от нас, да, за да направим такъв призив. Но всеки добре ден, всеки... Ако днеска забрави, да внесе утре един лев. Mm-hmm. Но не вярвам някой да забрави, че има деца или възрастни хора, които се нуждаят именно от тези 50 или 1 лев. 50 стотинки или 1 лев. Кой колкото може, но аз казвам за най-минималната сума, че тя съвсем, да, съвсем не е минимална, ако се съберем никак поне 1 милион човека да го правим това по 50 стотинки. Да. Така и ти спомена, че като че ли българите сме безбожници. Да, точно така. Да, отклоних се малко от тази нищо, тема. Нищо, нищо. Аз знам, че ти ходиш в Самоковския манастир. Да. И приятелки. Моите, да, приятелки. Сред монахините, да, са ми приятелки. Скоро се чух с тях. Но все нямам време да отида, но смятам, че ако не е преди новата година, след новата година вече ще отида да се видим с тях. Искам да навали сняг, защото е много красиво в Самоковския манастир. Та, може би... Не е нужно, не прокламирам всеки да ходи на църква и да пали свещ. Всеки сам го решава. Всеки сам го решава за себе си. Нека да живее така, за да чувства, че има някаква сила горе, която го следи как живее и как постъпва. Защото рано или късно смятам, че всеки получава своето, получава заслуженото. Мисля, че, не знам как ще прозвучи, но мисля, че ако има Бог, да живеем така, че да смятаме, че го има, да речеме. Да живеем така, че винаги да смятаме, че има Бог. И този Бог един ден решава кога, какво, колко и какво да вземе от някой, който е много лош. Аз това си мисля, ти казваш да живеем така, като все едно има Бог. Аз очевидно, аз всъщност вярвам, че има Бог. И си мисля, че тези 10 Божи заповеди не са толкова сложни за изпълнение. Никак не са сложни. Ние се страхуваме от това да приемем, защото смятаме, че това е невероятно ограничение. Аз наистина смятам, че да спазваш 10-те Божи заповеди не изисква кой знае какво усилие, ако разбира се не си обзет от бесове. Не, абсолютно си права. Това е. Добре, искам сега да те попитам, има ли някоя социална драма, макар че аз като че ли разбрах кое най-много те вълнува сега, бедността и глада? Бедността, децата, медицинските сестри, живота на тези възрастни хора, изоставени даже от своите деца, което е възмутително, изоставени в тези села и тази престъпност, която върлува там. Аз не знае какви са тези деца. Синове и дъщери, които по този начин решават съдбата на своите родители. Това е за твоите теми. Добре, а пък искам... Аз няма много дълго да те карам да говорим за това, но аз знам, че нашите зрители са любопитни да видят и малко и другата страна на Лили Иванова, не само певицата, социално ангажирания човек. Сега ще ти предложа няколко теми политически на годината, които сега ще ги изгледаме заедно с теб и с нашите зрители. Имахме една рубрика през цялата година, казваше се Седмицата, акцентите на седмицата, но сега аз направихме акцентите на годината, защото това ни е последното предаване преди новата година. Така че... виж ги ти, заедно с нашите зрители, да кажем кое е твоето събитие.
Вижте. Няма место, където да няма на драма. И в Съединените щати, ще се уверим, че то отваря много нови врати. То повишава сигурността не само на България, но и в региона. Този митинг, който го правим днеска, е преди всичко да се знае, че е и за пациентите, защото те са най-потърпевши. Изкупителни жертви, казвам. На кой сте изкупителни? Защо спечелихте? Защото бяхме по-добри. В сравнение с парламентарните избори ние качваме два пъти резултата. Ако това за вас е загуба, освен това зад нас са 12 партии. Планираме да построим ефективно и без излишни разходи централа, която ще бъде най-съвременната в Европа. Чуйте ме внимателно. Ако ние се превърнем като другите, по същия начин ще ви свикам или ще ви уведома и приключвам. Категория хора, продължаваме да се опитваме да ги прикриваме. Ами защото разбирането ни за национална сигурност е по-различно от вашето. Политиката е отвратително занимание. Понякога и с отвращение трябва да се направят някои мои нужди. Стигнахме това, за което тръгнахме. Значи някои казваха голяма кошница, но не е голяма кошница. Значи това са възможностите на отбора. Видяхме ги, че пред нашия отбор, отбора на Бразилия, бяха най-силните на това. Българската икономика за 6 години ще може да ползва преференциални конкурентни преимущества пред своите конкуренти. Нашето заключение е, че България и Румъния са в състояние да поемат правата и задълженията си от 1 януари 2007 година.
България и българите, това е всъщност истинското и окончателното падане на Берлинската стена. Връщаме се в студиото. Сега имаш и някои радостни, но като че ли повече тъжни моменти. Разбира се, това не е цялостен преглед на годината. Ние не можем да го направим тук в рамките на 5-6 минути, но кои са събитията, които теб те впечатлих? Всичко ме впечатли, всичко ме вълнува, но мисля, че за тези неща, за всичките са отговорни, колкото и да ме мъчно да кажа така, но политиците. Ние само можем да съжаляваме, да цъкаме, да ахкаме, но нещата са в тях. Всичко е в ръцете на политиците. Това, което, разбира се, допълнително ме развълнува още преди няколко месеца беше, разбрах, че аз съм имала досие и някой ме е доносен чул. Не, да не разберат хората, ти надявам се да нямаш досие. Не знам, може би има, предполагам, че... Но въпрос е, че имало доноси срещу тебе. Имало това не значи. Да, но съм любопитна да видя дали имам досие и съм любопитна да го видя, защото това не е достойно. Не е достойно. Искаш да разбереш кой говориш. Да, искам да разбера, защото да доносен, че това не е достойно. И да опропастиш живота на един човек, целият живот, това не се прощава. Значи, ако не знаех, че това е някаква твоя тема, понеже аз дълго време, но това те вълнува. Изненада ли ме развълнува? Добре, значи, ако наистина този закон позволи, ти би отишла да видиш кой е писал също. Да, любопитна съм, искам, любознателна съм, искам да видя. Ако видиш нещо много гадно, извинявай за думата, но ще му кажеш ли на този човек? Не, аз не съм човек, който обича да спори, пък да си отмъщава. Няма такова нещо. Аз го зачерквам. Просто ще го зачерквам. Зачерквам го. Никак не си цапам нито паметта, нито ръцете за каквото и да било. А допускаш ли, че някой може нарочно да ти е причинил зло? Но много зло. Предполагам. Така като се върнеш сега в години. Абе, то сега ги има, а пък да не говорим за тогава. Сега също, сега не е ли същото? Само, че не се отива в партията, не се отива в полицията и не се е доносен, че там. Сега се пишат в... Знаеш къде се пишат глупостите. Това е, то е същото. Сигурно. Да. Добре, сега ние ще продължим, разбира се, нашия разговор с Лили Иванова, тя е гостът ни днес, но нека да пуснем малко реклами и веднага след това продължаваме с Лили. Отново сме в студиото, отново с нас е Лили Иванова, една много обичана българска певица, артистка, не само от вас, и аз много я обичам. Лили, извинявай, че те говоря така, но съм от най-така запалените ти фенове. Но и все пак исках да те попитам, толкова много ми каза, че ето правиш, много или малко това са понятия според това кой с колко разполага, но ти очевидно правиш някаква благотворителност, а никога не съм ти видяла начело на някаква кампания, за благотворителността. Аз съм сигурен, че твоя образ много ще помогне. Нямай да ме видиш така. Аз, както ти предложи, може би да направим нещо, в което да участвам с удоволствие, но да се кича с такива неща, аз не съм от тези хора. Освен това, не смятам, че благотворителността е някакъв афиш, който трябва да го закачаме. Благотворителността е нещо, което човек трябва да направи към някого в определен момент, когато именно той има нужда от това. А не да се кичи с тази слава и вижте ме колко съм добричък, колко това помагам. Това да е индулгенцията ти за обществото. Да. Човек трябва да прави тези неща без много-много да парадира. Mm-hmm. Да. Нека, като заключение именно на тая тема, нека всеки да се опита да бъде добър и да си избере един човек, на който да помага. Поне един. Няма нужда на много. Един, малко и да му помага. И да... тогава хората стават по-добри. Голямо щастие да помогнеш на някого. Аз знам това. Аз мисля, че е така. Човек се чувства много щастлив. Чувства се невероятно щастлив. Така е. И сега от тази тема малко... Всъщност не е толкова безсмислена връзката, защото много често на различни светски събития се правят благотворителни търгове и други неща. Но всъщност искам да те попитам, има ли светско общество у нас? Ти приемаш ли това понятие? Не.
Ако някои са се определили за светско общество, именно те са тези, които смятат, че има светско общество. За мен няма такова нещо. А ВИП персони има ли напоследък непрекъснато? Това е ВИП партии, ВИП персоните. Измислено понятие, защото човек трябва да бъде забелязан с това какво е направил и какво ще остави след себе си. А не да ми се кичи, че е ВИП персона и около него пет гавази, които са към някой да не се доближи до него. Той хвърля парите, плаща или се правят неинтересни. Няма такова нещо. Те си ги измислили. Това е просто измислено понятие. За мен. Аз също не наричам себе си ВИП персона. Откъде накъде ще се нарека себе си ВИП персона? С какво съм по-различна от тебе или от другите? Специално пък ти може би единствена можеш да го направиш. Не мога да си го позволя. Защото на сцената, добре, аз съм на сцената певицата, но когато сме в живота, аз съм равна с всички останали. Нищо не ме различава. Освен, че съм по-състрадателна, разбира се. А сега се сетих да те попитам нещо. Ти познаваш така нареченото светско общество, така нареченото, казвам, от преди 15 години. Знам, имаш наблюдение. Сега, да не повтаряме биографии и други неща. Познаваш и сегашното светско общество, така наречено. Каква е разликата между двете светски общества? Това да го наречем на комунизма и това на, как да кажа, задаващата се демокрация или съществуващата демокрация? Тая дума демокрация малко като че ли е, не знам, изгустирана, така да кажа, на жаргон дума. Но както и да е. Аз мисля, че аз мога да си позволя да правя такава преоценка и затова ще оставя това на историята. Защото историята ще пресее през своето неумолимо сито абсолютно всичко. Това, което ще остане, значи то е било стойностно. Това, за което ние не си спомняме и не е останало, значи не е струвало пет пари. А днес е пълно с такива неща. Даже смея да твърдя, че майче преди демокрацията имаше доста по-стойностни неща, за които и днес си спомняме. Може да не е мъчно да признаеме, но така е. Не, слушам те, просто това е твоята гледна точка. Това е моята гледна точка. Но хората в така наречените тогава по-високо поставени политици, по-интелигентни ли бяха от сегашните? Не, в никакъв случай не бяха, но те си знаеха по някакъв начин мястото, не парадираха, те живееха така по-тихо, скромно, скрито, покрито, така. Докато днеска всичко парадира, без покритие даже. Това, че днеска те са образовани и знаят няколко езика, за мен нищо не значи. Нищо не значи. Делата са важни, казваш. Естествено, че само делата. Само делата са важни. Нищо друго. А ти лесно ли правиш избор? Или се колебаеш много? Зависи за какво. Не те питам този път за политиката, но ако искаш, кажи за това. Да, аз като ми зададеш въпрос, винаги първо си мисля за работата ми, защото това са най-важните избори в твоя случай, разбира се. Това е моята същност. Зависи, ако ми дадат, например, един текст, като го прочита, веднага правя избор, дали ми харесва или не. Няма много не се мисля. Не, ако ми дадат, ако чуя музиката и текста вече ми е харесал и ми хареса музиката, няма нужда да кажа, вижте какво ще мисля сега една седмица, пък да реша дали ми харесва или не. Нещата веднага са ясни. Щом прочетеш един хубав текст, няма начин да не решиш нещата веднага. Категоричен човек. Абсолютно. Даже като вляза в магазин да си купя нещо, един поглед ми е достатъчен и знам какво, кое е моето нещо, което трябва да си купя, например. А в живота за важните неща? За любовта, за човека до теб, за приятелите? Там по-колеблива ли си? Може би живота ме научи така малко. Там като в магазин ли влизаш и го виждаш човека? Това е моят човек. Живота малко ме научи на много неща. Научи ме малко да се дистанцирам в началото, независимо дали нещо ми харесва или не.
било то като приятелство или каквото е било, няма значение, за да мога да помисля. Тогава вече почвам малко или много да мисля, независимо от спонтанните реакции, които имам. Защото днеска срещаме такива такива мошеници, такива мерзавци, че просто живота ми е научил вече да ги различавам. Вече? А в началото? В началото така малко. Много ли се опарвала? Абе, всеки се опарва. Няма се човек, който да... Аз не правя трагедия от това нещо. Просто никой не се връщам назад. Аз гледам само напред. Защото когато се обърне човек назад, няма нищо. Всичко е напред. Всичко е в бъдещето, всъщност. Назад нищо. Добре, а понякога страдаш от ограниченията, които ти се налагат. Сега, истината е, че когато човек е звезда от твоята величина, той не може да излезе без грим, без да е добре облечен, не може да си позволи в един централен ресторант да изпие една бутилка вино спокойно. Искало ли ти се понякога така, да се отпуснеш напълно и да има много хора около теб? Съжаляваш ли, че не можеш да си го позволиш? Не. Защото първо, аз от дете съм била, съм такава, тиха, кротка. Нищо, че изглеждам не особено кротка, нали, днеска. Но никой не съм искала да направя впечатление. И то с лоши неща. Например, да вляза в заведение и да кажа, аз съм Лили Иванова. Тук една бутилка, да тресна, да щупа, няма такова нещо. Първо, аз не пия. И не обичам такава компания. И затова си подбирам хората, с които трябва да отида на ресторант. Не обичам пиянски истории. Колкото това да се ограничавам за някои неща, ами всеки човек трябва да се ограничава малко или много по отношение на храненето. И се, но не съжалявам за това нещо. Аз съм си избрала този начин на живот, този начин на хранене. Мисля, че ако днеска не изям един шоколад, а го оставя за утре, нищо няма да се случи. Трагедията не е голяма. Важното е, когато имам концерт, да имам шоколад за енергия. Само тогава. Това е. Но иначе не правя трагедия от тези неща, защото смятам, че това са... Аз не съм глезла. А всички казват, че си глезла. Всички... Извинявай, че ти го казвам, но ти си го знаеш. Знам, аз не че съм глезла. Че си ужасен човек, че си труден характер, да, всички... че си примадона, че е трудно с теб. Но аз не съм глезла. Аз съм жестока, в смисъл към себе си, преди всичко. И съм взискателна както към себе си, така и към моята, към екипа, с който аз работя. Но пък екипа, с който особено напоследък работя, това е пиано, саксофон, тромпет, Оги Енев, цигулката е Орлин Цветанов и китарист е Бисер Иванов. Това е една, бих казала, една много бойна група. Изключителни музиканти съм събрала този път. Изключителни. Много съм им благодарна и те са много дисциплинирани, но смятам, че аз им отвръщам с това, че се грижа, колкото и да звучи така самохвално, но аз се грижа много за тях. Грижа се винаги да имаме работа, защото аз съм тая, която организира тези неща и се грижи и смятам, че те са доволни. Никога не са ми закъсняли. Не обичам да ми се закъснява. И аз. Да. Така че тези, които говорят след това, че съм капризна и че съм такава онакава, аз смятам, че това идва от това, че нали, имам тежък характер. Нямам тежък характер. Може би защото тези хора, които са били до мен, до този момент, от когато вече съм ги разкарала, значи те са се изчерпали както професионално, така и морално. И се започнали вече. Те го разказват. Задкулисно да работят против мене. И тогава аз ставам лошата, аз ставам капризната. Но аз... аз не съм капризна. Не съм. Знаеш ли, как да го докажа? Как да го докажеш? Ако знаеш, когато се смяташ, първия път трябваше да ти се обадя, вече наши приятели бяха намерили телефона ти, бяха ми го дали и аз го държах един месец този телефон, защото не исках да разбием и тея човек, когато харесвам, да се държа от среща безобразно или да ми казва какво правите. И не намирах сили да ви се обадя от всички тези приказки, които тогава бях чула за опакия ви характер, за тая звездност, за това, че сте
троснати. Уже даже търсих приятели, които да ви звънат, които са общи приятели. Накрая те ми казаха, бе, вземи и звъни, няма да ти изяде по телефона. Даже не съм чувала за други изпълнители, които са доста по-капризни и то неоснователно, но не обичам да коментирам никой, освен само себе си. Например, никой не ме е чул да кажа, че ми е студено или че ми е горещо. Така ли? Или че съм изморена и няма да пея днеска, или няма да пътувам, защото това е. Единственото нещо, което ми е много трудно, да стана рано. Но сега съм обещала в едно предаване да стана рано, отказах го заради трагедията, която стана. И сега вече няма накъде, трябва да се съглася, но това е ужасно нещо, да стана рано. Но ще се напъдне, ще стана. Не, разбира се. А единствените, които пък ме накараха да стана толкова рано и да пея на всичкото отгоре, това беше в 10 часа, между 10 и 11 сутринта да пея. Хайде да стана и да отида да правя интервю, добре. Но да пея на лайф, това беше нещо страшно, но както и да е, направи го. Това беше във военния театър, това е сухопътните войски. Единствени те ме накараха в 10 часа толкова да пееш за сухопътните войски. Да. И на всичкото отгоре... Армията има голям съюзник, в твое лице, и, очевидно. След това, може би 15 дни те ми се обадиха и ми казаха, че искат да ме видят. Имало награда за мене. Абе, викам, каква награда от сухопътните войски за мене? И отивам, бяха учредили една, която много беше така сладка, защото ми подариха един тромпет, т.е. траба за събуждане. Военна. И ти не им се обиди? Не. С чувство за хумор? Не, разбира се. И сега е паза. Е, сега ще ви събуди за това предаване, щом сте обещали на колегите да отидете толкова рано. Но, знаете ли, всъщност ти ми каза, че не гледаш миналото, но все пак има ли нещо, което, ако можеш, би заличила от своето минало? Ако някак си има тази възможност, магическа пръчка, изведнъж да изчезне нещо. Няма нищо в моето минало, от което аз да се срамувам. Тук не говорим за срамуване. Каквото и да било. А нещо, което да изчезне, да не го беше преживяла. Не. Случило се. Случило се. Да. Не мога чак толкова да искам да се заличава. Значи, щом се е случило, трябвало е да се случи. Просто Господ знае защо ме е създал. И какво изпитание да ти... предложи. Ми това е. Имаш ли мечти, които не си реализирала, а всъщност отдавна носиш със себе си? А мисля, че всеки има нереализирани мечти. Има една, сега няма да я кажа, може би в края на новата година действам за нея. Да я реализираш, а може би се обадиш. Да, ще кажеш на зрителите. Да, се похвалиш. Да се похвалиш каква е твоята реализирана. Тя е убийствена. А дали знаеш, че те обичат и много млади хора? Ами да, правим впечатление, защото аз правя концерти в малките градове. Казвам малките, защото в България няма големи градове. Те са само 3-4 големите градове. И там има млади хора. И там има много млади хора. А пък един млад човек сега, едно обяснение, почти в любов ще ти направи. Наш колега, да, Иван Черкезов за Лили Иванов. Не се нуждае от никакви определения, а гласът ти продължава да е все така жив и да стои много дълго след като песента е свършила. Тя е като поздрав, изразен без думи. Тя е букет от най-прекрасните рози, които винаги ще валят над нея. Самата тя е наречена на цвете – Лили, и има привилегията да бъде вечна, защото пее за любов. А любовта е по-силно всичко, винаги, във всички времена и епохи. Можех да ти дам. Тя изпълва със живот всяка самота или обратно. Тя е символ на всичката радост, дето човек може да си я представи. Това е тя, Лили Иванова, най-ярката и изкряща звезда, с която България истински се гордее. Дори при най-лекото съприкосновение с песните на Лили, човек остава безмолвен. А тези, които се опитват да надничат в домашните ѝ агли или пък да я кичат с грозни епитети, просто остойностяват себе си, изричайки нейното име.
защото Лили е част от живота на българите. Тя не е декоративен придатък или лице, с което някой иска да се снима, за да каже след това, че е известен. Тя е вътре във всеки един дом или населено място, защото независимо от социалната среда или историческите преходи, хората все са намирали думи, емоция или жест, за да изразят любовта си. А за Лили Иванова това са най-важните думи. Възможно е някой да я определи като българската Далида или Барбара Стрейзън, да речем. Това обаче е достатъчно несериозно, поне що се отнася до нея. Лили Иванова е жена безприлагателна. Тя е винаги забележима. Лили Иванова никога не се е нуждала от това друг да обяснява колко добри и запомнищи са песните й. Просто защото тя е единствената певица в България, а може би една от малцината изобщо изпълнители в музикалния свят, на които веднага щом чуем името, вече знаем, че предстои нещо хубаво да се случи. Излишно е да изборяваме албумите, които издава, или да водим точна статистика на песните, както и на наградите, защото за един изпълнител най-голямото признание, което може да получи, е публиката да го приеме дълбоко в сърцето си. Лили, в България политиците често пъти спекулират с това, че говорят от името на народа. Когато обаче стане дума за теб, всеки иска да го направи, защото за поколение българи ти идентифицираш любовта и всички до един се радват, че в този живот им се случи да изживеят любовта и заради теб, и заради песните, които си ни подарила. Обичаме те и ти се възхищаваме. За теб всички светлини винаги ще греят, също както и любовта. Сега... Разбра, че те обичат младите хора. Това е едно от малките неща, които никога не съм поръчала да бъдат направени. Само като чуя Иван, че ще ми гостуваш, сам реши, сам си го направи, сам го донесе при екипа ми. Но коя е страстта, която никога не те напуска? Ами, страстта да се доказвам и да преследвам успеха си. А кой е политикът, който не те е разочаровал досега? Никога. Не се мисля по това въпрос, но ако се поразтърся, може да намеря някой. А, хубаво е. Ако намериш някой, ходи ми се да знам добре, кой. Ще ми е много интересно какво си открил. И за мен ще е интересно. А когато имаш проблем, на кого се обаждаш първо? Кой е човекът, на когото се обаждаш? Ами имам човек, на който се обажда, да. А на теб кой ти се обажда, ако той пък има проблем? Има ли такъв, който винаги на теб звъни? Имате, даже и непознати ми се обаждат. Сега ме занимават с глупости. Но близки хора? И близки се обаждат също така. Ако мога да помогна, помагам. А кое е най-хубавото и най-лошото на известността, Лили? Давала ли си сметка, правила ли си равносметка, примерно, ето това е хубавото, ето това е лошото от тази ужасно голяма известност, която имам? Абе, при една известност има и хубави и лоши неща. Но... как точно да ти кажа? И при двете, и при лошото и доброто, има една опасност. Коя от главозамайване. Това е много лошо. Изпитвала ли си го понякога, макар и за миг? Аз не. Никога не съм се главозамайвала. Никога в живота. Толкова ли си устойчива? Абсолютно. Тази ужасна известност. Да, да. Никога не си въобразявам, даже след един много успешен концерт, не си въобразявам и не съм си казала, аз съм най-великата. Никога. Бог ми е свидетел. Никога не съм го казала и няма и да се случи, смятам. Може би това е нещо, което ме държи. Не трябва да се успокоявам. Не трябва? Не. А има ли цел, заради която си заслужава да бъдат употребени абсолютно всички средства? Само мирът. Заради мирът си струва. Добре, а кое е оръжието, което ти никога не си използвала в своята кариера? Има ли такова оръжие, което обичайно се смята за част от арсенала при постигане на една кариера, да. А пък ти, независимо какво е то? Еми, доносенчество, злоба, такива неща, завист или
да злословя против някой, за да му провала, примерно, кариерата, която никой не може да провали никаква кариера. Но аз не се цапам, както и казах преди малко, не се цапам с нищо. На някои хора може да им се струва, че така съм доста нескромна, като казвам така, но аз никога не съм се изцапала ръцете с нищо. Наистина ли? Никога. Няма и да го направя. Значи спиш спокойно? Аз спа спокойно и то много дълго спа. Никога. Дори да виждам, че тия хора вече прекаляват с наглостта, с нахалството, с подлостта си, никога. Оставяш. Оставям. Аз съм човек, който не обича да споря. Аз не обичам да споря. Никога не обичам да споря. Ако някой започне да спори с мен, казвам да, добре, до тук. Аз имам мнение. Да, особено когато имаш мнение. А какво е нещото, без което никога не тръгваш на път? Има ли, мисли, талисман, сувенир или някоя вещ, която ти е много ценна? Имам една иконка и имам и портрета на майка ми. Това са нещата, които винаги са с мене. А други дрънкулки, доста излишни неща вземам. Да се чудя после, защо съм ги взела в багажа си. Каза портрета на майка ти. Да. Очевидно винаги. Много я обичаш. Когато... Аз имам една папка, която винаги пред мене. С ноти, с текстове, с всичко. Две папки са. Имам страшно много песни. И на първата страница седи списъка на песните, които трябва да изпея тая вечер, примерно. И снимката на майка. Приличахте ли си? Не, аз приличам на баща ми. Тя ли беше по-силната или ти? Имах страх от нея. Страх от нея? Да. Ами винаги от баща ми нямах страх, например. Защото баща ми беше много добър и никога не ми се е карал. Но майка ми така... Никога не съм получавала шамар от никого. Нито от майка ми, нито от баща ми. Но са ме съветвали. Mm-hmm. Баща ми, още в началото, когато се учих да чета, това съм го казвала много пъти, взе една цигарна кутия с български цигари, които не спомням вече каква марка, защото съм била 6-7 годишна. И той написа България. И каза, трябва да запомниш, че по-хубава държава от тази няма. И може би това ме е съпъствало през цялото време и никога не съм си позволявала в мислите си да реша да напусна България. А когато постигна този успех, майка ти продължаваше ли да те съветва и продължаваше ли да имаш страх от нея? Обаждал ли се да каже защо направи това или защо направи не, така? Не. Те бяха сигурни, че аз никой няма да направя нещо неприлично или нещо, с което да ги изложа. И както и така и беше. А какъв е вкусът на любовта? Ти би трябвало да го знаеш също. Питам за твоя вкус. Питам за твоя вкус. Той е най-различен. Може да бъде горчив, може да бъде сладък. Ами, вкус на любов. А любовта е винаги вкусна. А така ли е, както обикновено пееш, че без любов не можеш? Или това е много пресилено? Не е пресилено, защото какво значи без любов? Например, може да има човек любов към картини, любов към нещо друго. Непременно любовта, аз не винаги свързвам любовта с секса. Нали? Любов към приятел. Добре. Любов към децата, да им дадеш нещо. Това е също това чувство любов. Любов значи да раздаваш. А не само да получаваш. Бог е любов. Бог е любов. Кой е най-важният ти принцип? Кой е принципа, на който никога не си изневерила през кариерата си? Не си оставям магарето в кълта, ако това те удовлетворява като отговор. Да, удовлетворяваме, разбира се. Да. Упорите си. Не си отмъщавам, но никога не си оставям магарето в кълта. Освен това, аз, когато реша да правя нещо, аз съм убедена, че ще го направя. Никога не тръгвам ей така. Тук-тъй.
без да се зареда машината с бензин, примерно. Аз съм сигурна, че имам достатъчно бензин, който ще ме заведе на мястото, за където съм тръгнала. И че няма да ме оставя в канавката. И че няма да спукам гума. Аз съм убедена. И мисля, че всеки човек трябва да е наясно къде е тръгнал, защо е тръгнал. И може ли да стигне до там. Аз плачеш ли? Плачеш ли често, Лили? Не. Не. Не си плачлива? Не, не съм. Но съм плакала. Но в такива много тежки моменти. Например, когато почина майка ми, аз не пророних нито една сълза на самото погребение, защото имаше лишояди, които дебнеха. Даже бех чула се това, че не съм и присъствала даже на погребението на майка ми, което е много, много жестоко от страна на тези хора, които рано или късно смятам, че ще си получат заслуженото от небето. Но когато се прибрах вече вкъщи, това беше след 4 дни, тогава вече така рухнах. В смисъл, дадох свобода на емоциите. Моите, да, емоциите си, но това. Но иначе, много рядко мога да ме видят да плача. И са ме виждали. Много рядко. А у дома? Когато си сама? Не, сега? Не. Аз съм много силна. Силен човек съм просто. Пред това изгражда ли си ли човек така се ражда? Не знае. Аз съм зодия телец съм. Не знам. Да, може би нещо от зодията не знам. Да, може би. И съм много търпелива. Страшно съм търпелива. Аз мога да изтърпа всичко. Без да реагирам. Без да избухнеш? Да, без да избухна. Аз непрекъснато питам за това, точно защото образът ти, жълтият ти образ в обществото, тази част е... За това изглеждам жестока. Не само жестока, избухлива, нетърпяща, чуждо мнение. Не. Починяваш се, когато снимаш клипове на режисьор. Абсолютно. Починяваш се на партньорите си. Даже когато започнах да снимам клипове, беше с първите си клипове с Ники Нанков, той дойде със страх. Човека. Ама ние всички подхождаме със страх към теб, очевидно. Нещо ли притеснява? И той, знаеш, казва, то не било толкова страшно. Или... Така, всички в началото се страхуват. И аз на всички трябва да казвам, вижте какво. Тук още разкъсах един човек, не съм гладна, няма да ви изям, така че дайте да работиме. И никога не съм казала, това не ми харесва, това няма да го направя, да проявявам такива глизотии, т.е. капризи, свързани с глизотийки. Пак подчертавам, никак не съм глезла. Просто не съм глезла. Може би си взискателна и това... Аз съм сериозна в работата си много. И това смущава хората, които са склонни понякога да правят компромиси. Не знам, чудя се, дали само от злонамереност този твой публичен образ създаден... Или защото си някакъв вид перфекционист, на чието усилие не може да се издържи от всеки. Може би и някои хора в началото, когато са работили с мене, са злоупотребявали с името ми. Аз съм чувала след това вече, като не съм заедно с тези хора, те са отивали пред мене в залата и казват, бързо тук всичко да бъде изрядно, да бъде чисто, защото тя като дойде да знаете ви какво ще стане. И хората естествено, че като отиде ме гледат като звяр, някакво чудовище. И така, но аз, моите изисквания към залата и гримьорната е да бъде чисто, естествено. Но когато, и искам да подчертая, че в моята група има железен режим. Имам човек, който отговаря за това нещо. За моята гримьорна отговарям аз. За гримьорната на музикантите ми отговаря един друг човек, музикант пак. Аз съм казала... Ние се гримираме тук, преобличаме се. Не искам след нас да бъде кочина. Независимо, че гримерната е стара, мърлева, такава порутена и мръсна, за съжаление. Но след нас не може даже да се каже, че е имало, че са влизали хора. Това са моите изисквания. Сигурно и у дома си толкова изрядна. Да, вкъщи съм много изрядна, да. Това е така. Добре, ако... Имам изискване към себе си и към останалите. Аз мисля, че така трябва сметка, да живее. Крайна сметка, всеки има право да бъде взискателен към себе си и останалите. Да. Нали имаме право на тази малка привилегия да имаме някакви характери, всички ние. Но на някой така им отърва да кажат, че съм такава. Котката, като не стигнала сиренето, казала, че е солено това е.
Mm-hmm. И затова не го изява. Да. Да. Защото аз слагам бариерата, не обичам да ми се качат на главата. Независимо, че се занимавам така, погледнато съм сериозна музика, но аз гледам много сериозно на моята музика. Даже прекалено сериозно. И затова, когато ние си работиме, работиме. Като свърши концерта, ние си се смееме. Такъв смях цари в моята група, невероятен. И хумор. А имаш ли самоирония към себе си? Да, имам. Имаш? Да. Шегуваш се със себе си? Да. А кои са поканите, които най-често отказваш ли? Ами аз се избирам. Аз не обичам да ходя на такива, така наречени, сред светски общества. Не обичам, защото не ми е приятно. Избирам си къде да отида. Но... Имаш си твоя местенца. Имам си моя местенца. Искам да отида там, където знам, че ме обичат и че хората ще ми се усмихнат. А в началото, така един... Може би направих една или две... Не, грешки, не би ги нарекла, но отидох така на един-два купона, да го нарече. И като видях тази враждебност, викам се, втори път там няма да отида. И така стана. Не отивам никъде. Вече? Не. Не обичам да ходя и на гости. Аз много обичам да седа сама. Не ти е скучно? Никак не ми е скучно. Ама никак. Обичаш да бъдеш сама, да, дома? Това е почивката, за която мечтая винаги. Щом се прибера. А какво най-често правиш тогава в дома? Ами... Кое е заниманието, което... Ами като се прибера от пътуване, например, багажа ми, докато не го бъде подреден на място, аз няма да се легна да спя. Това е. Имам ред. Имаш си ред. Докато не си подредиш нещата, така както... Всяко нещо трябва да ти на мястото си. И тогава? И тогава аз си лягам. Да. Лилия, кой е въпросът, който журналистите никога не сме се сетили да те попитаме, да ти го зададем? Ами, кой? Ако ти отговоря с въпрос, след като толкова много въпроси сте ми задали вие, журналистите, аджеба, разбрахте ли коя съм аз и каква съм? Не знам, Лили. Аз, например, мисля, че имам някаква интуиция за теб. Не знам дали е вярна, но аз, когато харесвам някого толкова много, че докато много не ме разочарова, аз смятам, че той е великолепен и съвършен този човек. При мен това е, как да кажа, едното върви с другото. Аз не искам да разочаровам собствената си представа за другия. И другия трябва много да направи, за да разруши мита за себе си. Така че аз мисля, че те разбрах, но ти нищо не си направила, за да ме разочароваш. Ами, смятай, че никога няма да си го позволя. Много ти благодаря. Аз ти благодаря и ти желая в навечерието на този прекрасен празник да си винаги така красива, чаровна, здрава и много-много щастлива. Много ти благодаря за тези пожелания. Аз искам малко преди да приключим, имаме съвсем още малко време, да пуснем още малко от твой най-нов диск, нали така ти наскоро... Да, направих два... Направи, да. Нека да видят нашите зрители още малко от това красиво произведение, което е създала Лили, преди да приключим. Така е хубаво, че тебе има, но нямам сили да го изрека. Душата ми без брод ще стигне при теб на края на света. Очите ми, когато се докосват, запалва се безименна звезда. Приемам те с това, което носиш, една себе раздала се вода. Какво си ти, свърцят и
Много хубава е и тази песен. Много усилия ли ти коства изработването на един такъв нов продукт? Усилия от моя страна не е особено, бих казал, защото това е всъщност това е моята работа. Той е твое хоби. Това е мое хоби, да, аз съм работохолик. Но искам да използвам случая да благодаря на хората, благодарение на които аз създадох тези клипове. Аз създадох, може би, 6-7 клипа тази година и от миналата и от тази година, благодарение на спонсорството на госпожа Лили Червенякова и на госпожа Рушка, разбира се. И ако в България можем да говорим за меценатство, смятам, че госпожа Червенякова заслужава именно да бъде наречена меценат на изкуството, защото тя дълго време поддържаше и помагаше на Емил Димитров. Хубаво е направила. Да. Пожелай на себе си нещо, на зрителите. Съвсем малко време имаме на финала. Нещо за тази Коледа. Искам първо да покажа моят най-нов диск, който е издаден от Стефкос Мюзик. И там има много нови песни и много стари песни в нови аранжименти, които са на Емо Бойджиев. Има нови автори, като автор на текста Явор Кирин. Моите музиканти също участват. Искам да се пожелая здраве. Другото зависи от мене. Много ти благодаря, че избра да бъдеш в навечерието на Коледа с зрителите на четири очи. Благодаря и на вас, че на бъдни вечер избрахте да ни гледате. Благодаря ви, че през цялата година бяхте прекрасна аудитория и много ми помагахте. Желая ви щастлива Коледа. Дано другата година да е по-добра за нас. Ще се видим на 7 януари. Thank you.